момента се движим по посока на Малага. Смразява вятъра. Морето е изключително бурно. Това е обикновения пейзаж. Ето в дясно в дъното сега се вижда пристанището. Пуерто Марина се нарича, както ви казах вече няколко пъти. Обявено през 2010 година като най-красивото пристанище в света. То е вдъхновено от архитектурата на известният в Барселона гений на архитектурата Антони Гауди. Така от неговите творения е вдъхновено пристанището.